пускам. Пускай. Ето го предния епизод. Аре, то Вортекс не го бил. На къде? Не, чакай малко. На къде бе? Към тяхната база и тъй. Мале, ти тук са двама. Къде? 4 да ти къде си, бе. Си умрял, бе. Добре, умрял съм. Не си умрял, значи и тук има двама. Майко! Кой беше мърчула баби? Сега ще убия това. Право, ще виж. Какво става? Ко ще стане? Ще го убия. Бах, той е! Стига е! Видя ли го е? Кой е? Ето Бублоидов. Не, ко стана? Бах, това. 3 моби. После ще видя на епизода. Може, че не. Добре, къде отиваш ти сега, бе? Ярда. Добре, ето я съм там. Я ще. Дум. Дум. Стига фърляй, човек! О, някой убих ли го? Чакай, Денис. На колко кръвта остави, бе? На 100? Да. Как не кръмна ли в тебе тази гранатка, бе? О, този са, бе. Къде? Някой баф. Къде? Виж къде съм? Джасми ли отляво? Той с калашник това е. Кой това смешно ме? Бубле, уит. На бето са. Уоу! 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 Май е! Мале, то с патлака се опитва човек да ги треби. Майко, браво, му съм. Кой ще го Ти отляка, обезрази? бе, към. Он е удобно. Он ще го обезрази. Как се качи, че така тази дупка, бе? Лесно е. И този Ахмед Муса. Че взема аз накрая тази имка, бе. Имам пари малко. Що не си вземал до сега? Защото има кеф. Я знам. Къде те убиха, бе? Съвсем е тония пак там. Такова. От тяхната база е. Стреля. Майко, да. Мале, то цъто много те. Бах, че... Какви хейти раздава само. Бах, точно там човек. Гледай го е. Гледам го. Да. Що мислиш, че раздава? Защото може би с Fighter FX. Хак. Fighter. Чераз. 3, 2, 1, бум! Скоро съм се. Не скрига.
Добре, къде отивам, Денис? Аз отивам към Петичи. Аз съм до тебе. Добре. Кой е пред мен, защото с по-хубаво оръжие? Кой си стреля така? Аз. Бомбата е. Я няма вече, по-точно така. Ще ли го уби, бе? Майко. Не бе. Съм го убил аз. Нямам патрони, човек, стигай. Стъп! Марк Ройс ме убил. Реус. Мале, този цътрък. В мой хака е. О, Сука, чудност. Става. Крига го убих. Давай, що с патака е? Ау. Откъде? Абе, ти за какво такова оръжие си взимаш, бе, човек? Не знам, що скоро го взех, макар е. Това е хубаво пак. Поне като стреля, нищо не презарежда. И ми стреля веднага. Реалното това е... Чакай малко. Това е крик. Я доближи, да видим. Не, бе, не е такова, човек. То е друго. Пак пише крик. Сега ще кажа, кой да взимеш. Къде са всичките, бе? Не знам. Аз ще умирам тук. Що е? Да, бомбата тук е заложена, майчо. Значи има хора, да. Нямам време с чат на десния бутон. Архитекта. Мали, този мусата сега, ще го убили, бе? Не. Всички ще умряхме. Е, това бюлипи като крик. Абе, не вече, да, по... Да, ама аз обърках. Не, че това е това пише крик, 505. Да, бе, но той не е лош. Добре. Ай, към Бетио, Адинс. Майко, майко. Идвай там, бе, човек. Сега че му замъглиха, бе. Мале! Аз съм на ярда. Защо? Като има 1500 човека, човек. На ярда ли? Ми да. И тия така ме замъглиха и ме убиха. И тия бе те убиха. Не, само че не ме замъглиха. Спря ли вече епизода, бе? Не, бе. Добре, бе. Ай, давай, че отрепети с мен. Колко съм аз? 4, 12, 6, 12. Пълен минус, човек. Коня, бе. Е, дай ти колко става, ти си. Виж къде е, бе. Трима на един човек. Мале. Един се казва Your Hack. Набит са. Да, той е с хак. Че, знаеш, Your Hack е с хак. Нищото се казва, защото нищото се пише така, ама то се вижда, като хвърля гранатата. Откъде разбра? Защото като хвърля гранатата, че отзаре има зелен. Абе, то това не е от това, бе. Това не е как един. Там аз го виждам, че е хак. На къде? Бето. Айде. Где? Що оттам? Така, бе. Опа, мале човек да знаеш, че има там някой. Сега, Бето, го тука, двама са, трима, 4, 5, двама са. Къде си, бе?